Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Мартин Ганчев пита дали Макларън и в частност Ландо Норис имат шанс да спечелят световната титла през 2022 година. Какви са слуховете за развитието на отбора? Ще бъде ли възможно изобщо клиентски отбор да се пребори с Хамилтън и Ръсел в близко бъдеще? Значи, шанса на всеки един отбор да спечели титлата през 2022 година, говорим, разбира се, за по-сериозните, по-добре финансирани, по-добре организирани отбори, съществува. Въпросът е кой как в крайна сметка ще прочете правилата, които са доста различни от тези, които имаме в момента, и как ще интегрира най-добре новите задвижващи системи, реално последния вариант на това, което съществува в момента, последния вариант на един цял цикъл в историята на Формула 1, защото тези задвижващи системи от началото на 2022 година до края на използването им, реално 2026 година началото, края на 2025 година, трябва да се пипат. Сега, ако Макларен успеят да интегрират задвижващата система на Мерцедес, която ще получат в началото на следващата година, вероятно още декември всъщност тя да дойде при тях, да запалят двигателя, да започнат да интегрират в новото шаси. Ако те успеят да се справят добре с тази задача и са направили като аеродинамика, разчитайки новите правила, един добър болид, със сигурност могат да се борят за титлата. Сега, много трудно е някой да прогнозира дали те ще бъдат в тази роля или не. За Ферари, например, се знае, направили сме материал в последния брой на списанието ни, се знае, че са постигнали някакъв напредък. Там има слухове, много са работили, така, нещо се шуми около развитието на техния автомобил, евентуално около възможността отново да се борят за титлата. При Макларън нещата изглеждат по-тихи, но тази година те постигнаха наистина невероятни резултати. Невероятен прогрес на фона на това, че трябваше да интегрират задвижваща система на Мерцедес в кола, която реално е строена за работа с Рено, използвайки само два токена, и те постигнаха страхотни резултати. Освен всичко друго, използваха и малко по-високи режими, поне в началната фаза на шампионата, от самия отбор на Мерцедес, постигаха по-добри резултати. Така че, възможно е в крайна сметка да имат кола, с която да се борят за спечелване на шампионата. Дали Ландо ще бъде в тази роля? Би трябвало да бъде, защото той действително показва невероятни качества, показва невероятна стабилност и психологическа, и на пистата като управление на автомобил. Просто наистина е изключително добър пилот. Но не можем да прогнозираме в момента как точно ще се развие шампионата до година, как изобщо ще се променя формулата в следващите няколко сезона и предвид ограничението в бюджетите, защото ако Макларън са четвърти тази година или трети, както се борят с Ферари, могат да имат малко повече време за изследване и развитие на автомобила от Мерцедес и от Редбул, да речем, които са в челото на класирането, евентуално от Ферари, но говорим за съвсем малка разлика. Дали това ще им помогне? Трудно да се каже. След това вече, като дойде новия аеродинамичен тунел и нещата се развият в отбора така още по-активно по отношение на използваната техника, която влизате първа в експлоатация при тях, може би отново наистина ще бъдат онзи топ тим, който бяха. Вероятно, никога няма да се върнат до нивото на еталон за всички останали, каквито бяха, да речем, 90-те години при Рон Денис, но ще бъдат един от силните отбори. Сега те са вече доста добре финансирани с участието на американците, с участието на доста свежи пари на организацията на отбора. Наистина е трудно да се прогнозира дали още 22-та година, дали не малко по-късно ще бъдат в ролята на силен отбор, който се бори за титлата, но тренда при тях е категорично възходящ и наистина ще е много интересно развитието и представянето на Макларън. Дали големите отбори, Red Bull и Mercedes, изтощени сега в битката тази година, ще загубят малко от предимството си, също предстои да видим, защото това са много такива теории, които се развиват, че те се изтощават, че те работят изключително много, състезание за състезание, тренировка за тренировка, каза в Щатите
Кристиан Хорнер, че се работи при тях. При Макларен нещата са малко по-целенасочени към следващия сезон, но такива са и при Ферари, и при Алпин в някаква степен. Астън Мартин също работи много активно, вероятно след няколко години, като построят и те завода, пак са задвижващи системи на Мерцедес, могат да бъдат съвсем различна роля. Така че това е част от процеса на развитие на Формула 1 и действително много положително, много хубаво, че Макларен се връщат към една много по-добра позиция изобщо в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.